Здравейте, казвам се Магдалена Илиева и заедно тук в студиото сме с Милена Петрова и правим това видео, за да ви разкажем повече за нашата работа, която имаме в терапевтичен център Свети Йоан Рилски. Всяка една от нас води терапевтични групи с зависимите и сега ще ви разкажем малко повече за тях. Милена, можеш ли да ми разкажеш за твоите групи? Ти водиш две групи. Едната група е свързана с чувствата и емоциите, а другата група е свързана с когнитивния модел на употреба. Можеш ли да ни разкажеш каква е целта на тези групи? Какво точно правите? Да, аз ще започна от любимата ми група за емоциите. Много обичам да водя тия групи. Те не са само за зависими, те са универсални. Те стават за всички хора, защото в тях има много важна информация. От една страна в тези групи говорим най-общо за емоциите, че те са много важни за нас. Няма лоши емоции. Много често хората разделят емоциите на добри, лоши, позитивни и негативни. Те са единствено приятни и неприятни. И така, по време на групата, по време на всички занятия, много внимаваме да говорим за емоциите по този начин, че те са единствено приятни и неприятни, че ние се опитваме първо да ги разпознаваме, нали, това е едно от най-важните неща, първо да ги разпознаваме, после здравословни начини да ги преживяваме. Защото всъщност зависимостта е нездравословен начин за преживяване на емоциите, за справяне с емоциите, за лекуване на емоциите, за да не усеща човек. И в един момент, когато махнем веществото или зависимото поведение, всъщност той човек остава като в небрано лозе. Тия емоции продължават да са си там, само че той не знае как да работи с тях. И неумението за справяне с емоциите всъщност е много силна предпоставка за връщане към зависимото поведение. Така че работата с емоции е просто неизменна част от работата с зависими. Като аз казах единия вариант. Единия вариант е, че хората имат преживяват силни емоции, не знаят как да се справят с тях, но има друга част от зависимите хора, които пък те нямат досег до емоциите си. Те са се научили да потискат, да натъпкват, да бутилират емоциите и то много често става като бомба с закъснител. Или пък веществото има функцията да ги отприщи тези емоции. Хората някакси само тогава си позволяват да ги преживяват. И много често тези негативни, неприятни емоции, чрез употребата те, освен че се самоподдържат, те се и задълбочават. Например, един срам. Нали? Човек пие, защото се срамува от нещо. Притеснява се. Например, когато е на парти, се притеснява да ходи да разговаря с другите хора. В някакъв момент те, още децата, го откриват, че алкохола помага да се отпусне човек. Отпуска се, прави някакви неща, обаче след това, когато изтрезне и се казва: майко, какви ги надробих, какви ги свърших, какво приказвах. Значи този срам, ако е почнал от тук, той отива още по-надолу. Нали, тогава човек пие отново или взема там веществото си или зависимото поведение си извършва, уж да се справи с него, обаче той към първоначалния срам прибавя и още срам и то става като една спирала надолу, която няма край, която трябва да бъде спряна. Най-общо това е за групата за емоциите. Естествено, разглеждаме всички емоции по-отделно, за да... Например, хората много често бъркат срам и вина. И тук, например, аз давам следното определение. Вината казва: това, което направих, е лошо, докато срама казва: аз съм лош. Много често хората ги бъркат, защото казват: щом правя лоши неща, значи съм лош. Те не са свързани. И също е много важно да ги разпознаваме, защото по един начин работим с вината, по друг начин работим с срама. И най-общо това е за емоциите. Другата група е за когнитивния модел. То звучи това толкова необяснимо. Просто по-скоро това е израза, който използваме, защото в центъра използваме много когнитивно-поведенческа терапия, много от инструментите на когнитивно-поведенческата терапия. И този модел е
нещо, до което така хората са стигнали, създателите на когнитивно-поведенческата терапия са стигнали до този модел. Разясняването на този модел би могло да помогне на зависимия да спре зависимото си поведение, защото дори подробностите да са различни, модела е общо взето един и същ. Започва с стимулите на употребата. Те са външни, вътрешни. Външните са хора, места, неща. Значи приятелите, с които съм употребявал, местата, на които съм употребявал, нещата, които ми напомнят за употребата. Това може да е музика, парфюми, филми, изключително много неща. Понякога в началото на възстановяването е много важно да ги избягвам. А някои от тия неща е важно да бъдат избягвани изобщо, ако човек иска да бъде чист. Да разглеждаме тригерите, те са външни, вътрешни. Вътрешните естествено са емоционални състояния, физическа болка и самата абстиненция вътрешен тригер. Ето защо е много важно да се работи с емоциите. После има едни вярвания за това какво ще ми донесе това вещество, дали ще бъде удоволствие или облегчение, най-вече са в тези така области, след което идват, аз малко ще прескоча някои неща, просто за да не навлизам в много детайли. Например, ние идентифицираме тези вярвания, обаче идентифицираме доказателствата за и против. Защото обикновено хората имат доказателство защо дадено вещество ще им донесе нещо, плюсовете на употребата, но много често не мислят и забравят минусите на употребата. Това, че ще открадна пари, това, че ще се влуша отношенията с близките, че здравето ми се влушава, че мога да вляза в лудница, че нали, така. Всеки има за себе си различни негативни последствия. След което обикновено идва самия глад. Това желание, нали, за употреба, силното желание. И много често, когато то се появи, почват рационализациите. Аз ще пия само малко, никой няма да разбере. Само нали, петък вечер е, нова година е. Аз вече ходя на сбирки, ходя на терапия. Аз ще пия на малко, ама после има кой да ми помогне. Много, много са вариантите. Идва самата употреба. И особено ако човек се е опитвал да остане чист известно време, след употребата идва едно усещане за несправене, срам, вина, които сами по себе си, те са вътрешен тригер и се завърта един много голям цикъл. И освен на модела на употребата, разглеждаме модела на въздържание, защото трябва в крайна сметка да знаем, че има и хепи енд. Тригери ще има, особено вътрешни тригери, да, ще се чувстваме ядосани, ще се чувстваме засрамени, но зависи тогава как ще реагирам, какво ще си помисля, за да мога да устоя на поредния тригер и на поредното предизвикателство. Да, много добре го обясни. Мисля, че стана доста ясно. Сега аз също ще разкажа за групите, които аз правя. Една от групите е конфронтационна група. В тази група самите участници, резидентите, така както ги наричаме, решават проблемите, които възникват. Защото те живеят в една къща 24 часа, 7 дни седмицата, така както имаме и, нали, както имат и извън центъра своите общности, семейство, приятелски кръг. И начинът, по който те са решавали проблемите си, обикновено не им носят удовлетворение. Знаете, в едно семейство, където има зависимост, има много крясъци, викове, всеки иска да бъде чут, но другия не го чува. И идеята на тази група е те да създадат такъв модел, който е успешен, за да могат да бъдат в връзка с хората, които обичат. И аз много често им казвам, че защото това е труден процес, да се научиш по здравословен начин да изказваш негативните състояния, в които изпадаш, когато си в контакт с другите хора. Им казвам, че всъщност конфронтацията е искането, молбата на това да бъдеш с другия. Тоест, аз имам един мой вътрешен свят, всеки един от хората, с които общувам, има собствен вътрешен свят и нещо някъде не се напасва. И тогава, когато аз кажа, че не ми е наред това нещо, това е всъщност моето желание ние да останем във връзка. И
когато човек е в употреба навън, употребата е начин да избяга именно от това, да се конфронтира по здравословен начин. Тоест, това е да заявиш какво в поведението на другия човек теб те засяга конкретно и как се чувстваш. Разбира се, това е труден процес, но когато фокуса ни е там и работим, то е възможен. И нашата цел е те да започнат да го правят в центъра и този модел да го пренесат в отношенията си извън центъра. Всъщност, ако мога да допълня, ние наблюдаваме две крайности на отстояване на границите, на разрешаване на конфликти. Едните, които са прекалено пасивни, не казват какво искат, другите им се качват на главата, и другия вариант са хората, които са така по-агресивни и държат да стане на тяхното и си го заявяват така по по-агресивен начин. Да, точно така, да. Двете крайности. И другата група, която водя, ние сме кръстили 5-те движения. Тя всъщност идва от една теория на 5-те движения в неорехианството, която всъщност представлява типа поведения, през които ние задоволяваме нашите потребности. Те включват това да мога да помоля някой, ние му казваме да се подчиня, да търся помощ, да кажа, че не знам, да кажа, че не мога. Това е изключително важно за възстановяването в зависимостта, защото това съпътства не само целият процес на оздравяване, ами след това и на поддържане на чистотата. В това да планирам правилно. Учим се как да го правим това нещо. Едно от тези поведения, ние го наричаме агресия, но то е в много по-широк смисъл. Не само това, което първоначално ни идва, това е всичко, което идва като енергия от нас навън към света. Това е да се заявим, да заявим желанията си, да проявим себе си. Защото много често и потискането на самата ни същност води до желанието ни за употреба, защото тогава може да си го позволим, както каза и ти в началото. Друго такова е да можем да привличаме към себе си. Това да умеем да задоволяваме и потребностите на другите с цел, нали, за да могат и те да задоволят наши, защото всъщност ние сме много хора сме и в обществото винаги има връзка между нас. Ние задоволяваме потребностите не когато сме сами, а когато сме свързани с другите, и употребата всъщност това прави. Това отнема връзката с другите. И все повече се задълбочаваш в твоите вътрешни болки, страхове, вина и така нататък. И това те откъсва и от самия теб, и от другите. Нещо много важно, за което работим, е проверка на реалността. Това е едно друго поведение, в което основната ни цел е всеки един от тях да разбира все по-добре себе си. Това от какво има нужда, как се чувства. Когато ние сме наясно със себе си, ние ще можем да разбираме много по-добре и другите, и света около нас. Така, с това общо взето е свързана проверката на реалността. И много важно сега аз ги обясних чисто теоретично кое какво що, но това, на което залагам в занятията, е през опитността. Тоест, те влизат в различни ролеви игри, за да могат да преживеят, да видят докъде могат да се доверяват, да видят докъде могат да правят тези така наречени движения и да ги усъвършенстват, като целта е, разбира се, да задоволяват своите потребности, защото всъщност употребата е резултат от незадоволени наши потребности. Тоест да намерят друг начин да се справят здравословен. И в едно занятие, когато стигнахме до извода, че когато задоволим нашата потребност и стигаме в точката на удоволствието
И едно от момичетата каза, ама аз много бързо достигам до точката на удоволствието, като пия. И всъщност стигнахме до извода, че това, което тя изпитва, не е истинско удоволствие. То е фалшиво. Тоест, ако ние не минем през здравословен начин, през другите, да задоволим нашата потребност, тя е фалшива. И не ни носи истинско удовлетворение и задълбочава всъщност нашите проблеми. Да, само ако може тук да вметна нещо, нали, да не се получи грешно разбиране. Едно е потребност, друго е желание. Нали, нашите желания могат да бъдат здравословни и нездравословни, докато потребността, тя е нещо, което е вътре в нас, което е свързано с оцеляването ни, с здравото ни поведение и към нас самите, и към останалите. Абсолютно. Да. И още една група, която водя, ние наричаме целеполагане. Нещо, което е изключително важно да присъства в живота на зависимия и не само на зависимия. И правейки го периодично, това е един навик, който се стремим да го направим така, че те да го ползват и навън. Защото това носи сигурност и имат посока. И това, което правим е всеки понеделник, цялата група се събираме и всеки от тях предварително има една главна цел, която обикновено е да останат чисти. Защото това е смисъл въобще на цялата ни програма. И всеки от тях си е изработил конкретни стратегии и стъпки. Ние му казваме подцели, за да може да бъде постигната тази главна цел. И всяка седмица те работят с различни подцели. С някои от тях или само една от тях. Тази, към която към момента са решили да работят. И си поставят подцели. Като тук е много важно да се изработят стратегии за постигането на тези цели. Защото, примерно, ние казваме, да, аз искам да речем да съм по-комуникативен. Ама как точно ще го направиш? И тук идва, ще разговарям повече с другите, ще споделям, примерно, на група, конкретни действия, които самия той има фокус да ги направи, когато ги е написал в плана си, и също така останалата част от групата следят дали това е така и му връщат обратна връзка. Като цяло групата е изключително мощен инструмент за въобще не само за справяне с зависимостта, а въобще като цяло за цялостната промяна на човек. И ние използваме във всяка една от групите, които водим. Да, супер. Много ти благодаря. И аз.